Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате отблизо с мен, Боряна Граматикова. Предаването, в което обичаме ексклузивно. Чакайте да ползвам малко тази дума, че частните телевизии много я обичат. Ексклузивно наблягаме само на добрите новини. И за да онагледим, веднага започваме с една такава. И тя е, че една от най-опасните професии в света, тази на пожарникарите, вече става доста по-безопасна. В много страни, като Китай, Япония, Съединените щати, Франция, вече има цели отряди от роботи-огнеборци. Умните машини се управляват дистанционно от поне половин километър, така че да не се губят човешки животи. Всеки един от моделите може да изстрелва близо половин тон вода, да катери стълби и руини, да минава през вода и кал, да прави снимки, да засича отровни или опасни газове във въздуха, да записва звукове, да дълбае в земята, а батериите им могат да издържат до 4 часа. Един такъв робо-отряд от 7 огнебореца струва близо 3 милиона долара, което на първо четене може да звучи много, но като го приравним на колко човешки живота има потенциала да спаси, мисля, че даже си е на безценица. И така, толкова от добрите новини по света. Време да ви покажем добрите примери от нашата си страна. Вижте кой ни е на гости днес. Днес в предаването ще видите как модната индустрия се превърна във втория най-голям замърсител в света и има ли начин да се справим с проблема. Разговор с дизайнер Антония Пашова. В рубриката «Зооприятели» – екзотичните гущери като домашни любимци. Как да се грижим за тях правилно? Отблизо – основателят на «Подари време» – Благовеста Погьова за програмата, която може да спаси от разруха човешки живот. Историята на Боби и неговия ментор Павел, който завинаги променя съдбата му. Уважаеми зрители, първата ми гостенка за днес бе номинирана за зелена личност на годината. Тя е дизайнер, който живо се вълнува от това модата, която създава да бъде екосъобразна. Защото не знам дали знаете, но всъщност производството на дрехи е вторият най-голям замърсител в света, с потенциал да се превърне в номер едно. Какво се случва в световен мащаб и как ние самите можем да помогнем буквално ризата от гърба ни да не нанася щети на майката природа, ще разберем от дизайнера Антония Пашова. Здравей, Антония. Здравейте. Сестро Червенокоса. Как си ти тази сутрин? Много добре. Много добре. Дай сега започнем с една малко по-притеснителна тема, която може да не те кара да се чувстваш много добре. А то е, наистина ли нещата всъщност са толкова зле с така наречената бърза мода? Абсолютно са толкова зле. Освен, че цената на производство струва толкова, колкото цената на продажба, т.е. транспорт, опаковане, първа опаковка за продажба и още една опаковка след като се продаде дрехата. След това живота не спира на тази дреха. Тя започва да обикаля по секънд хендовете. От Европа се изнася към Африка, там я селектират и след това се връща в Европа, в големите европейски градове отново да си купим същите тези дрехи, които сме си оставили на Червения кръст. Тоест, не знам дали разбирате, но всъщност дрехите са абсолютно цапащи. Цапащи. Майката природа. И са от полиестер, също така. Това, да. Това по някакъв начин приравнява с опаковките за еднократна употреба. Тоест, аз в момента съм облечена в една нейлонова турбичка. Не, надявам се, че не, защото виждам вълна. Нали? В някаква степен, може би, да. Кашмира, това, да. Може би, да. Но всъщност аз пък разбрах, понеже образовайки се по темата, защото много се притесних, започнах да чета едни статистики и то там нататък спиралата върви само надолу в крайна сметка с тези бързи дрехи. И четох, че от една страна полиестъра много замърсява, от друга страна пък памука точи водните резерви, понеже памука расте в много влажни райони и му трябва адски много вода, което също се отразява зле на природата и в крайна сметка. От какво да си правим дрехите? Ами най-вече да си ги правим от вълна, наистина да се ползва памука с повече уважение, защото той наистина трудно се произвежда, трудно се добавя, след което трудно се обработва. Наистина изисква много, но памука е полезен за нашето тяло, докато полиестера ни кара да се изпотяваме по един такъв доста неприятен начин. Всички са усетили полиестерните тениски, които след някак си се вмирисват. Това е защото се отделя много лошо вещество и то влияе и се получават брадавици и бенки. Мале, синтетиката е нещо да, ужасно. Да, това е синтетиката. Всичко, бельото е с такива ластици, които са абсолютно от нейлон или еластан, който е нефт. Който е нефт, всъщност. Да.
И понеже заговорихме и казахме, че всъщност модната индустрия е вторият най-голям замърсител в света, обаче човек най-добре разбира, като му говориш в примери, нали? Да. Затова ние сме подготвили тук едни така синтезирани примери, за да могат хората много добре да добият представа всъщност какво се случва с модната индустрия и как влияе тя на света. Според Business Insider, въглеродният отпечатък, уважаеми зрители, на модната индустрия е по-висок от този на самолетния и морския транспорт взети заедно. Като всяка година данните се покачват респективно на нашето свръхпотребление, защото ние сме свръхконсуматори, което е нараснало с 60% от 2000-та година насам. За да отговорят на нуждите ни, ако преди 10 години модните дизайнери са предлагали по 2 колекции на година, днес по-известните марки в моловете вадят между 12 и 24 колекции, като най-малко, повтарям, най-малко, 85% от всички текстилни изделия завършват на сметището в края на сезона. За да си го представим по-лесно това като обем, представете си как един камион за буклук изсипва дрехи на бонището всяка секунда. Междувременно при прането на дрехите пък годишно се отделят в океаните 500 000 тона микровлакна, които се равняват на 50 милиарда пластмасови бутилки. Много от тези влакна са от полиестера, който се съдържа в почти всяка дреха от масовото производство, както каза и Антония. Така че по-циничните от нас, дето си казвате, точно моята ли патениска ще преобърне везните на екоравновесието. Като си представим, че 2 милиарда човек си оказват същото, може и точно твоята тениска да преобърне. Точно всичко. Така. Имайки предвид колко пъти се транспортират точно същите дрехи, ние можем сами да го изчислим и да разберем, че това е много по-голям разход, отколкото приход. И ние всъщност, купувайки си една блузка за 5 или 10 лева в намаленията, ние плащаме нейната стойност плюс работниците и около нея. Да. От тук на сетне всичките останали 75% са въпросната печалба, която напоследък не се случва. И при големите марки има затруднения, всички са фалирали по един или друг начин и се предизвикват изкуствено обороти и изкуствено желание за още повече пазаруване и привързаности, за да може в крайна сметка да се стигне отново до затваряне на този зависим цикъл. Да. Аз четох, че миналата година е един такъв много известен дизайнер, който го няма по моловете. Т.е. Хемен, нали, не прави конфекции, такива големи модни линии. Е изгорил дрехи на стойност, понеже вече не са на мода, 40 милиона долара. Което мен просто ме потресе като стойност това нещо. Как да, точно така. По-скъпо е да се складират, отколкото да се изгорят. Поради тази причина се горят и книги, поради тази причина се горят и много от колекциите, защото е по-евтино това. Да. Добре, правим ли някакви стъпки, след като това наистина обществено достъпна информация, колко замърсява всъщност бързата мода природата, което вреди на нас и абсолютно на всички, нали, не става въпрос само за пари. След като това е ясно въобще в цял свят, в модната индустрия това нещо е кристално ясно се знае. Правят ли се стъпки, Антония, за да се правят се кампании, от които се възползват въпросните марки. Т.е. те винаги изглеждат еко-био, включително и най-големите конгломерати за мода. Да. Те изглеждат така, но всъщност те просто използват имиджа био, еко, кампания и така нататък, но от тук насетне отново имаме производство от естествени кожи. Имаме отново най-вече полиестър, който се развива все повече. Има бум на полиестър. Не знам дали разбирате, че всичко може да се направи от полиестър и да изглежда много добре и да е по-трайно, отколкото естествените материали. Той е по-леко. Има своите предимства полиестера, но нека кажем, че той за човешката кожа е вреден. И от тук насетне, ако всеки един човек реши, че сам ще се бори, т.е. сам за себе си да реши да не изхвърля, първо да заменя, след това да подарява, след това да трансформира дрехи. Има много прекрасни стари модели, които с един тъч стават невероятна мода. Невероятна мода. Има такива... Да. Почти всяка дреха може да стане, стига да не е от много лош изкуствен материал и да не си струва да я обработваш. Да, разбира се, той полиерът е просто за нас е вреден. Второ, той не се разгражда. Разгражда се, ама го стапят заедно с бутилките от пластма, слага се, бърка се и накрая се източва новия текстил. Това е технологичният процес. А с кожата какво се случва? С кожата по същия начин обещаха, че ще я премахват и ще я заменят с биокожа, но всъщност не може това да се случи толкова лесно, защото има ужасно много марки, които стъпват именно на производството от естествена кожа, на аксесуари, шапки, обувки и така нататък. Ние знаем много добре, че когато
решим да дадем $1000 за нещо, то трябва да е трайно, красиво и да отговаря на някои изисквания. Поради тая причина те не могат да ги премахнат така лесно тези производството на кожа. Не може толкова лесно не да се махне ето така. И на мен ми се искаше. Толкова хора бойкотират и са против това, и закони се прокарват и това нещо няма как да спре. Но за щастие има дизайнери като теб, на които всъщност им пука какво създават и модата, която излизат от по техните ръце. Всъщност разкажи ми, всички дрехи, които излизат от твоето ателие, всъщност са екосъобразни, нали така? Да, преди всичко са това, защото аз не се занимавам с масово производство. Да. Моите дрехи могат да бъдат направени само веднъж и може би да бъдат производни на първоначалния модел, но така или иначе в производството всичко е абсолютно еднакво и много по-назадничево, отколкото когато го направиш тъй наречения fair trade, т.е. разчиташ на някакви професионални хора от миналото, които конструират заедно с тебе, които обработват заедно с тебе. И това са тъй наречените малки ателиета, както и самата аз умея да правя почти всичко. Хората около теб възприемат ли твоят начин на живот? Да, точно така. Първо, нали, процесът е огледален. Тоест, аз за да започна да се изграждам по начина, по който бих искала, естествено, че и тези, които са около мен, са ми помогнали и са ме насочили в тая посока. Да. При което след това се получава обратния процес. Защото така или иначе, ако започваш да изграждаш нещо или да създаваш нещо ежедневно, което би трябвало да е талант, което би трябвало да е личната борба, това нещо проличава и отвън и хората започват да бъдат привлечени от същите идеи и от същото настроение. Така, ти вярваш, че дрехите може да бъде и проводник на енергия, нали така? Какво точно имаш предвид проводник на енергия? Имам предвид, че тя е материален обект. Дрехата е като почти всеки друг обект на изкуството или на бита. Нали, това, което е дизайн, означава да има някаква функция. И в случая дрехата тя отново е изградена от артист. Почти винаги е хрумка на артист. Да. След което се изгражда чисто технически от други хора, попива тяхната енергия и след това вече се носи от един трети човек, който също е дарява със своята енергия. И с повторението на носенето, дрехата се пълни с енергия. Нали? Съгласни сте, че има натоварени дрехи и натоварени хора. Като ги видим, те си изглеждат с своите раници. Да. Това означава ли, че като си купим дрехи втора употреба, носят повече енергия? Биха могли да носят, но имайте предвид, че ако нещо ви вдъхнови във втора употреба, означава, че то е много готино. И вие в този момент му вдъхвате хубавата енергия, която вече имате желание това нещо да се трансформира, да излезе наяве, да се носи. И да, може да се обработват дрехите втора употреба, най-малкото, което могат да се почистят. Да. Пък е по-полезно за природата, както започнахме в началото. Естествено, закръщаваме много път. Само сменяйки, разменяйки с някой приятел или пък купувайки от втора употреба, ние много съкръщаваме пътя на дрехата. Да. А става ли това по-популярно втората употреба? Едно време беше, това едва ли не е нецензурна дума у нас и по света, да си купува дрехи втора употреба. Сега като че ли става някакси по-тренд и по света и у нас може би вече? Да, мисля, че и тук вече хората започват естествено да ползват втора употреба, както и да се радват и да се хвалят един на друг, че са си намерили нещо. Това е откритие. И от тук насетне естествено, че се развива този бизнес. Сега вече аз лично наблюдавам, че вторите употреби са по-богати от големите марки за продажба на дребно на дрехи. Тоест, втората употреба е по-интересно място. Той е като музей. Ти вътре можеш да се вдъхновиш от този тренд, от този тренд, след това да решиш да го обработиш. Аз много харесвам такива магазини, както и железари, дърводелни, складове и всякакви други места, на които можеш да си намериш нещо и да започнеш колекция от материал. Да. Сами нещо много интересно за те през седмицата. Изследвала си старите български бродери и най-вече желанията на жените, които са втакавали в тях очакванията си към живота. Да. Ти да видиш. Няма ми разкажи повече. Така е. Значи, едно време е било абсолютно важно и всички са го правили. Това е преди навлизането на комунизма тук по нашите територии. Тогава всички жени, дъщери, трябва да имат чист. То чист означава семейното майсторство, представено пред съпруга в неговия дом. Значи, ако
ако жената е заможна, получава и нива, получава и този чист, който е направен заедно с бабите, бабата, майката. И това е стила на семейството. Кърпи, ризи, носи, пендари за по-богатите, златни жълтици, тия, които не са заможни, не. И от тук насетне в това, следвайки ритъма на бродерията, това е тъй нареченото мантруване в този занаят. И те втъкават желанието за успех, за благородство, за семейство добро и така нататък. Ти да виж, това беше малко страни от нашата тема, но ми стана много интересно. Да, нямаше как да те попитам. Добре, понеже сме вече към края, ми казват в ухото ми, искам да ми кажеш кои са твоите топ 3 съвета към хората, които искат да опазват природата чрез модата. Да изхвърлят в разделните кофи за буклук, не в сивите. Сивите отиват на сметището. Наистина е кампанийно това, което казвам, но е така. Другия важен съвет е, всеки един проблем е възможност. Възползвайте се, че имате някакъв проблем, за да си решите, за да се разгърнете. И третия е, всъщност, бъдете в добро настроение. Добре, много ти благодаря, че ни гостува така слънчево ни започна утрото. Уважаеми зрители, ние продължаваме с следващата рубрика. Останете с нас. Сега е ред на рубриката ни Зооприятели, която днес ще бъде в полза на онези от вас, които си гледат екзотични гущери от дома. В студиото вече имаме един аржентински и един червен тегу, които се славят със следното. Въпреки леко страшничкият им вид, са страхотни домашни любимци и до суш като кучетата се привързват към стопаните си. За тях ще разберем повече от моя ководъж днес Ивайло Славов. Здравей, Ивайло! Здравейте. Здравей, червено тегу, което се слива с килима ни. Това е... Кой е това? Това е нашия талисман. Така ли? Така се каже на магазина, в който работя. Мъжки? Да, мъжки. Екземпляр на една годинка. Да видят хората, нали, че този гущер, макар и за една година, расте адски много. Като малко... и страшен акробат. Да. Като малки са едва 12 см, като излезе от яйцето. Да, с опашката. За много кратко време, тъй като те имат много богата диета, много добре растат и в един момент стават гиганти, които достигат горе-долу около 1,20 м, мъжкари до 1,50 м с целия си размер с опашката. С целия си размер с опашката. А те са по-близо до... Прилича малко на алигатори, затова те питам, по-близо са до тях или по-близо по-скоро, до обикновените гущери? По-скоро са по-близо до вараните. До вараните. Тъй като тегуто се среща в Южна Америка. То е изолирано от всякакви вараноидни други видове, които са в Африка, в Азия, в индонезийския там район и Австралия. Да. Този конкретно е коренно различна еволюция. Самото животно доста добре понася смяната на сезоните. Характерно за това животно е, че един от малкото гущери, които имат способност да се затоплят от само себе си, които, като знаете, студенокръвните животни имат нужда от външен източник за топлина. Да. При тяхното така зимуване, при хибернацията им, тези животни с микросъкращение на мускулите си правят топлина, която вдига около 2-3 градуса над атмосферната тяхната телесна температура. Ти каза, че се наподобяват кучетата като домашен любимец. Какво имаш предвид? Имам предвид, че има страшно добре развит мозък. Много интелигентно, много добре се усъвършенства около своята среда и е голям изследовател. Катери се навсякъде и буквално човек, който иска да се сблъска с такова животно, едва ли не трябва да обезопаси жилището си, все едно гледа малко дете. Все едно гледа малко дете, защото това е навсякъде. Могат да се катерят навсякъде. Страшни изследователи са. И точно както казах, заради тези развъдни кампании в Америка, много хора пускат тези животни в природата. И сега преди няколко месеца излезе закон в щата Флорида, където този вид е забранен в момента за отглеждане, тъй като е инвазивен вид в тяхната природа. Ага. И нали, прави сериозен проблем
на тяхната екосистема, като се храни с най-различни растителни и животински видове. Да, дори животински. Да. Нека сега да поговорим за тях като домашни любимци. Така. Ти казаш, че те в природата си ловуват, то от външния им вид е ясно, че си ловуват, но е хубаво да ги отучим, когато ги взимаме за домашни любимци от ловуване, защото ако имаме канарче или хамстер, вземе нещо, да се простим това, с него. Това става постепенно, тъй като самото животно свиква с обстановката, както казах, и много добре се манипулира от самия собственик. Тоест, ние по какъвто начин го научим, така ще се държи самото животно. Тоест, трябва да разчитаме първо неговия език на тялото. Като научаване вече да не ловува, това означава, че трябва да му се предостави храна, която да запълва цялата му диета. И той да няма излишък. Ти каза, че има така доста питателна диета. Каква е тя? Тя е изключително разнообразна, която включва, освен на животински произход, включва зеленчуци, плодове, също и риба. Яде, което въпреки, че е рядко в природата, пак му влиза в менюто. Много от тези гущери изпитват доста здравословни проблеми, особено когато диетата им не е пълна. Страдат и от затлъстяване, което трябва съответно да е като показно на самия гледач, че трябва диетата му да се регулира доста често. Най-често, освен затлъстяването, е признак и дехидратацията, което при смяна на кожа на самото животно, тъй като те се разширяват, старата им кожа отеснява и трябва да се свали. Също е като при нас хората. Просто в един момент ние не виждаме, че я сваляме, но при влечугите се вижда осезаемо на цели пластове падало. Като трети основен проблем е така наречения metabolic bone disease или на български казано рахит. Рахит? Да. Това е много, рахит. Да, това е много чест срещан проблем при тях, когато тези животни не получават достатъчно от хранителната добавка калций. Ще питате, ама как добавя в природата? В природата те ядат най-различни гръбначни животни, ядат мекотели, ядат най-различни плодове, които всичко това съдържа тези хранителни добавки. В нашата среда ние ги даваме вече, изкуствено синтезирани, под формата на прах, като се добавят към тяхната диета. И съответно, за да се завърши процеса на усвояване и храносмиване на храната, им е необходима специална светлина, която е УВБ лъчението. Да. Съответно, в комбинация с топлината, която се излъчва също от нагревателна пружка, процеса преминава от синтез на калций към синтез на витамин D3, който е жизненно важен за тях и за тяхната кръв като тонус на самото животно. Разбрах, че обича да спът на мекичко? Да. Както видяхте, много му допадна и вашето тук килимче. Животните си избират винаги едно топло, добре, удобно, меко място. Могат да бъдат гледани също пуснати в къщи, затова кучешките легла вършат много добра роля като техни легла. Много гледачи практикуват това, да си гледат животните пуснати. Както споменах, трябва да бъдат и добре обезопасени жилищата. Не. Може да се гледа и на съответно и в апартамент. То не изисква толкова голямо пространство. Няма ли опасност нещо да изяде кабел, зайчетата, примерно? Не са подобен тип животни. Но над мястото за спане трябва да бъде снабдено с съответните лампи. Тъй като за тегуто е жизненно важно то да има това лъчение.
Ако го няма това лъчение, животното, както казах, страдал от проблема с костите. Колко дълго време живеете, ако гледаме както трябва? По общи насоки го дават между 10 до 15 години. Това говорим за животно, което съответно е в репродуктивна, нали, се е развъждало и така нататък. Ага, ако хубаво ли животно... да ги гледаме в двойки? По принцип, тегуто е, как да кажа, е животно, което се доминира главно от женските. Женските отделят феромони, които стимулират мъжките за репродукция. Ако женската не е в репродуктивна възраст или не е сезон за размножаване, тегото женското гони винаги мъжки. Така че винаги е хубаво да се гледат разделени, когато не са в точната си фаза и в месец на размножаване. Аз наскоро разбрах, че примерно като си гледаш папагалчета, ако опитат дори малко авокадо и умират. Има ли такава храна, която е смъртоносна за тегу? Също авокадото генерално за всички растителноядни влечуги или със смесена диета влечуги също е токсично. Дори... Относно авокадото, то дори в високи дози също е токсично и за човека. Така че авокадото на, нали, последните години много влезе в нашата кулинария като цяло, но човек реално не знае, че то може да бъде силно токсично. Като то има много полезни свойства за човека, но за влечугите, примерно желязото и силната доза на магнези могат да бъдат много токсични. Да. Затова трябва да се, да се внимава с подбора на плодове и на зеленчуци, тъй като са богати на много витамини и на минерали. Конкретно при тегуто, най-лесни за набавяне плодове са ябълките, праскови през летния сезон, круши също много обичат и мангото им е най-сладкия любим плод. Миличките. Да. Добре, значи никакво авокадо, много манго, голям, широк, 90 см аквариум, лампа. Да го разхождаме, ако затлъсте. Малко корекция, терариум. Терариум, да. Тъй като имайте терариум предвид, че самото животно е земен тип. Той има нужда от проветрение на въздуха вътре. Съответно, с тази горещина, която се създава, имайте предвид, че то живее над 35 градуса в топлата си част, което означава, че почти е през цялото време на летен режим. Вече зимата трябва да се охлаждат, също както и в природата животните имат зимен период. Надявам се повече хора всъщност да си вземат тего, защото то също се оказа, че е доста миличко. Много, така, много добро животно е. Може да се гледа свободно и с други домашни любимци. Свиква с тях. Нали, взето от малко животното става много добър домашен любимец, тъй като има много дълъг живот. Да. Ти си ни донесъл всъщност и едно аржентинско тегу. Разликата в вида и багрите е ясна. Да. А иначе? По принцип, двата вида се различават от локацията, в която те живеят. Аржентинското тегу генерално се разделя на два големи подвида. Едното е червеното, другото е черно-бялото. Към черно-бялото са причислени останалите тегута, които са в Южна Америка. Конкретно този като вид е по-малкия, горе-долу с максимален размер около 1,30 м. Като мъжките са доста по-ясно изразени. Много красиви стават също и с анонса, който имахте. Това е точно такова черно-бяло мъжко тегу, което е доста масивно. Ядро. И става си ни много красиви буски. Как пък се под стола ми се навира тебе? Какво толкова им харесва там? Укритието отдолу. Но иначе, да, доста е по-маничък. Той е на годинка, или? И той е на годинка. Видя се разликата между двата. Като... Да, масата също е сериозен фактор при тях като разлика. Единственото, което ги отличава, е, че... Репродуктивните им сезони малко се различават в природата с около месец. Да. Като при червения започва по-рано, при червения малко по-късно. Да.
И... Но се гледат по един и същи начин. По един и същи начин в домашна среда. Много ти благодаря за това гостуване днес. А ние, уважаеми зрители, се разделяме за едни реклами време и се връщаме буквално след минути. Не отивайте никъде. Останете с нас и след рекламите, за да не пропуснете. Отблизо, основателят на Подари време, Благовеста Погьова, за програмата, която може да спаси от разруха човешки живот. Историята на Боби и неговия ментор Павел, който завинаги... Здравейте отново и след рекламите, уважаеми, вие гледате отблизо. Днес ви обещах, че ще ви покажем добрите примери от страната. Ето още един от тях. Преди няколко години едно момиче решава да подари няколко книги на дете. Тя написва всяка книга с «Важно е да четеш», «Моля те, не спирай да четеш», «Продължавай» и така нататък. Когато се прибрала от дома, решава, че това, което е направила с едно дете, го заслужават всички деца, независимо от произход, местоживеене, пол или раса. И особено тези, които не се радват на пълноценно родителско внимание. Така започва началото, а днес, 10 години по-късно, Подарете книга вече е фондация, има мрежа от стотици доброволци, работи с над 400 деца и изпълнява успешно проект по оперативна програма Развитие на човешките ресурси. Благовеста Погьова е момичето, което стои начело на идеята и до днес така е развила инициативата, че тя вече се казва Подари време. Как работи фондацията и как помага на децата, които не са имали най-добрия късмет в живота, ще разберем от Благовеста. Здравей, Благовеста! Здравейте! Толкова си млада, от 10 години работиш това нещо. Разкажи ми всъщност. Всичко започва от една единствена книга. Ами да, идеята дойде точно от книга, която подарих на момиче без родители и съвсем наивно, точно като много хора, които искат да помагат, реших, че ей сега ще тръгнем по домовете, ще подаряваме книги на децата и те ще бъдат много по-добре от това, което им се случва в момента. Не става така, обаче много бързо видяхме, че всъщност подарените книги стоят на рафта неотворени. Ако няма кой да вдъхнови тези деца, да им бъде добрия пример, да запали тази искрица вътре в тях за четене, учене, въобще за борба за живота. И така всъщност обърнахме инициативата на подаряване на време, време с доброволци и хора, които помагат на тези деца. Да, така наречените ментори, които споменах в анонса. Всеки ли може да стане ментор? Как могат хората да се обърнат към Подари време и да станат част всъщност от тази верига на добро правене в България? Всеки при нас е, да, много хора се учудват, защото то е толкова лесно, защото аз трябва само да се запиша през сайта и мога да стана доброволец. Идеята ни наистина, че това е едно приятелство на практика и децата трябва да общуват, както всички други деца могат да общуват с съседите, с приятели, роднини, да имат широк кръг от хора, които познават и са покрай тях. И всъщност записването за доброволец е лесно, по-скоро начинът, по който филтрираме доброволците, наблюдавайки ги след това, така че ако усетим риск, да можем да се намесим и да предотвратим лошо общуване за децата или лош пример. Но общо взето всеки е добре дошъл. Всеки е добре дошъл. Минават ли някакво такова по-специално обучение? Как трябва да подхождат към тези деца, които не винаги са имали, всъщност не винаги, те винаги не са имали най-леката съдба на света? Да, правим инструктаж. Всеки доброволец преминава през инструктаж. Това, което е по-специфично сега в тези времена на карантина, е, че всъщност посещенията ни са ограничени. Не можем да посещаваме центровете за деца толкова често, колкото преди. Ние в времената преди март сме били всеки месец имали сме 20-30 посещения на месец. Отиваме при децата. Следващия месец пак сме в същото място. Но сега по-скоро сме обърнали онлайн работата ни. Има стипендия, която едно дете може да вземе, като детето работи по поставената си цел заедно с доброволец. Така че се опитваме да пренесем това менторство и тази подкрепа онлайн, така леко прикрито чрез стипендията и доброволците, които помагат. Да, важното е да не спира, па макар и онлайн. Така че, менторите ясно. А децата, които влизат и стават част от вашата програма, как ги подбирате? Ами, не ги подбираме. Ние всъщност много естествено се получи това разрастване на фондацията. Ние тръгнахме от един дом, след това друг се включва, защото
нали, когато започнаха домове, сега вече са центрове, започваме от едно място, след това няколко децата го преместват в Павликени, например. Да. И всички доброволци, които са били там и са били приятели на тези деца години в един момент, просто започват да посещават следващия дом. И така много естествено всъщност се разрасна инициативата, без да имаме някаква нарочна идея, че ние трябва да пораснем, просто доброволците си следваха децата. И това е сигнал, че това приятелство остава, защото ако преместят детето, на което ти си приятел, ти не се отказваш от него. Ти просто, както ако твой приятел се премести до друг град, той ти остава приятел и това е и нашето приятелство с децата. Разбирам. А какво се случва с децата, които навършат пълнолетие? Ами, зависи много от самите деца. Хубавото е, че системата в момента предлага, има много фондации, много места, които могат, наричат се преходни жилища, всъщност, където едно дете, което е на 18 и излязло от дом, може да получи подкрепа, живеейки там една-две години, така че си стъпи на краката, има хора, които му помагат да си намери работа. Има една част от децата, които как някакси им е писнало от това да са някъде и някой да им дава напътствие за живота и си мислят, че сега, когато аз съм на 18, той не само при децата като тези, ами децата с родители, аз на 18 искам да бъда сам и свободен. И тръгват сами да се оправят живота, което е много често много трудно, защото когато нямаш семейство, подкрепа покрай себе си, един месец без работа означава, че ти наистина си буквално на улицата, защото нямаш тази къща на родителите, например, където се прибереш, ако си в кофти ситуация. Така че преходните жилища са основното и другото хубаво е, че много често доброволците продължават да ги подкрепят, да. Въпреки че те са вече на 18, 25. Имаме доброволци и деца, които 10 години вече са приятели и се подкрепят. Точно това ще те попитам, дали продължават менторите да бъдат приятели с тях. А има ли непълнолетни ментори? Може ли 16 годишно дете да стане има, приятел? Има, да. Има много. Разбира се, чисто формално трябва да дойде една декларация от родителите, че го пускат, но имаме дори и бебета, които идват с родителите си, които постепенно порастват и стават малки доброволци. Всеки е добре дошъл, наистина, защото идеята е двете страни да си общуват, защото това е полезно и за доброволците, не само за децата да срещат различни хора, а и самите доброволци много често казват, че това е изключително зареждащо. Да. Вие имате и много инициативи. Кажи ми, върху какво работите в момента? Едно от нещата, които правим, ние го наричаме училище за работа. Това е всъщност проекта по оперативна програма Човешки ресурси, който имитира работа чрез едни игри, които децата отиват на работа с в кавички пак, отиват, правят едни проекти заедно с доброволците, получават заплата в едни такива фалшиви наши напечатани пари, с които могат да си купят нещо от магазинчето. И всичко е много готино и мотивиращо с идеята точно да видят какъв е реалният живот след това, дори чрез игра. Ако детето закъснее за училище, за работа, може да бъде уволнено и да трябва да се търси работа в друг проект. Идеята наистина е да им покажем, че въобще какво да очаква, защото децата в семейства са виждали детата, отива на работа, връща се, чака заплата. Това не им се случва на тях, защото всъщност са в малко по-изолирана ситуация и се опитваме да им покажем тази част на света. Тази част. Отново ли хората могат да се включат в тази инициатива чрез сайта ви? Я укажи всъщност крайна сметка. Подари време.org и сайта ни. Могат да се включат. В момента нямаме такова обявено събитие, точно заради ограниченията за събиране, защото ние събираме около 30-40 деца на едно място, още толкова доброволци. Но пък могат да се включат в стипендията, която може да бъде онлайн. След малко ще видим една трогателна история, която всъщност е на един ментор, точно от вашата организация. Едно момче, което е потърсило неговата помощ преди години, Мира Добрева отиде да се срещне с тях. Кажи ми, ти помниш ли тяхната история на Павел и Боби? О, да, да, да. Те са много готини, защото Боби всъщност беше много свито момченце, много притеснително, криеше се от доброволците, когато отивахме в дома. И най-забавното е, че аз го видях точно на това училище за работа преди година, може би, не си спомням, не го бях виждал от доста време. И той каза, блага, аз съм Боби, какво правиш? И аз не мога да го позная. Той беше толкова отракан, вече голям, пораснал. Нямаше нищо общо с този Боби, който бях виждала доста по-свит в началото, когато започваше приятелството им с Павел. Така че
точно тези истории са най-така вдъхновяващите, когато видиш, че децата се променят заради приятеля им. Всяко ли дете, което е минало през вашата фондация, помниш? Има ли някоя история така, която най-ярко свети измежду всичките ти спомени? Няма как да помня всички, но наистина тези малките моменти са най-силни. Когато чуеш история как едно момченце е пратило писмо на доброволеца си да му благодари, че той е, че за първи път в живота му някой му е направил подарък за рождения ден. Как някой момче, което излязло вече от центъра, отива при доброволеца си, вече като големи мъже да си говорят за семейния живот, за това как може, имаше една история точно с едно момче, как кажи ми сега, Иване, аз как мога да си взема кредит, искам си купя апартамент, за да не плащам тази квартира, и си осъзнаваш, че това са деца, които това момче си го виждал преди 8 години, като момче в помощно училище, с изоставане, с трудности, абсолютно никакъв почти потенциал за реализация, и виждаш, че той сега си е стъпил на краката и се справя сам с всичко. Господи, колко малко внимание просто им трябва на тези деца, за да могат тотално да преобърнат живота си. Това просто е толкова лесно, ако го разберем, толкова много можем да помогнем. И понеже всичко тръгва от една книга, както казахме, коя е книгата, която ти би подарила и искаш да подариш на всяко едно дете в България, независимо от пол, раса, родителска грижа или липса на такава? Всъщност една от книгите, които в самото начало бяха зародиш на идеята, беше точно Граф Монте Кристо, която може би е твърде дълга за съвременните деца. Но точно Граф Монте Кристо като идеята, че можеш да излезеш от всяка една ситуация и всяка една трудна ситуация. Много важни са ни също, защото пак децата в момента приемат много по различен начин информацията. Много важни са тези книги, които са на практика истории, които им показваме. Като историята на Михаил Христов, който е параолимпиец. Когато излезе мъж със самочувствие, който обаче живее без ръце, те се вдъхновяват супер много и казват: ами аз, живота ми не е толкова труден, аз мога да се справя сам. И се вдъхновяват. Мисля, аз имам ръце, може да съм израсъл без родители, обаче аз имам ръце и мога да се справя. И тези примери, истории, които ги надъхват, точно както казваш ти, сами да тръгнат да се справят с трудностите, са най-ценните за тях. Най-ценни. Благодаря ти за това гостуване. Сега се преориентираме, за да видим точно това видео, за което споменах преди малко. Уважаеми зрители, в минутите, които следват, Мира Добрева ще ни срещна с едно момче, Боби, и неговият ментор Павел, които са се запознали благодарение на Подари време, но двамата отдавна са отвъд границите на общоприетото понятие за проект. Между тях вече има приятелство, което не може да се опише в нито една рамка, да се определи в нито една глава или алинея. Но нека не ви разказвам, просто вижте как една идея може да спаси от разруха цял човешки живот. Да, можело е да бъде разруха, нищета и безпътица. Можело е да бъде неяснота, обърканост, отчаяние и самота. Но не е. Защото този, на вид дистанциран, непретенциозен, затрупан от работа биолог на име Павел, срещнал този, слабичък и спретнат, усмихнат и висок младеж на име Боби. Впрочем, когато се зърнали за първи път, Боби не бил нито толкова висок, нито толкова усмихнат. Бил стресирано дете от дом, в помощно училище, с емоционални проблеми. Обаче Павел забелязал, че детето може да чете. Не изглеждало да е толкова зле, колкото описвали документите, и се заинатил, че ще направи всичко възможно да го извади от тази среда. Исках няколко неща, си ги поставих за цел. Те бяха моите мечти. Първото, което беше, детето беше в помощно училище. Аз прецених, че той не трябва да учи там. Направих всичко възможно, доста хора ми помогнаха. Боби започна да учи в обикновено училище, където обогати своя речник, запозна се с съученици, с които общуваше пълноценно, след което дойде време за една професионална гимназия. В
Втората стъпка беше да успее да получи това образование. Той го получи и завърши. Миналата година видяхме диплом за завършен 12-ти клас с професионална квалификация. Какво пишеше там, Боби? Свързано с готварство ли беше? Да. Да. Хранително-вкусова промишленост. Той има вече завършено образование. Това ми е втората мечта. Третата мечта е той да успее в живота да се оправи. И до момента я постигаме. Боби работи в заведение за бързо хранене. Щастлив е, че има работа, която обича, но мечтите му растат заедно с него. Надява се някой ден да има собствен ресторант, а там да приготвя ястия, за които никой друг няма умения. И знае, че един ден непременно също ще намери начин да стане ментор на дете, което като него се е чувствало сам самичко на света. Толкова време мина почти откакто се присъединих към Подарете книги и техните доброволчески инициативи. Първата ни среща беше един студен зимен ден. Ние като нови доброволци нямахме право да влезем в този дом и трябваше да ни строят на двора и да извадят децата от дома, да ги поканят на двора, да се запознаят с нас. Нали, нямахме право на достъп и след вечеря децата излязаха и се запознахме. И моят поглед се прикова просто към Боби, който носеше така една книжка и каза ми, виж, щом сте от Подарете книга, значи трябва да почетем. Аз казвам, ами да, и особено ако можеш да четеш, е много хубаво. Направо ще е перфектно. А той можеше да чете. Много от децата, лишени от родителска грижа, имат проблем с четенето, с разбирането на текст. Но Боби така доста впечатляващо ми прочете. Аз много исках да разбера дали може да смята, защото така от фондацията ми казаха, тези деца много се затрудняват с училище. А пък, тъй като една от професиите ми друга е учител, аз имам и образование за учител. Водил съм часове по биология, водил съм занимални за начален курс и за мен винаги било важно едно дете да е грамотно. Защото това грамотността е нещо като етикета, как ще те приемат в обществото. И се захванах да го науча още по-добре да смятам. Т.е. затова помни сметките и започнах всяка седмица по два пъти да ходя по един час, по два часа. Някой път сме се занимавали вечер в 8:30, нали, като се прибера от работа. Докато стигна до дома, то стане 8 часа. И той за две седмици усвои смятане до 1 милион. И много други уроци Боби е усвоил от своя ментор. Е, пред камерите съвсем естествено бе притеснителен и не бе така словоохотлив, но по всичко личеше колко е благодарен, че точно Павел му е подал ръка така, че малкият да успее да развие пълният си потенциал. Боби, сигурно сега ти помага всичко това, което научи през годините. Да. Аз по образование съм биолог. В момента се още довършвам докторантура върху насекомите. И затова ще изисква доста пътуване. Отделно, срещи с животните, като на всеки биолог, то ми е и хоби. То е някакси вътре в сърцето. И затова много обичам да пътувам, обичам да срещам с влечуги. С насекоми. Или просто с природата. Е така да се разходиш в гората, в някой все още останал детствен плаж и е така да си просмислиш живота, седмицата, месеца, ако искаш. И просто да прекараш приятно сред природата. Много хора смятат влечугите за отблъскващи същества. Вие какво намирате в тях така, щото да ги издирвате и да ги виждате отблизо? Изключително готини и загадъчни организми са. Те имат своето място в природата и то основно добро. Основно добро място заема в сърцето на Боби неговият ментор. Впрочем, знае и трите му имена и непрекъснато ги повтаря – Павел Йорданов Топалов. Знае и уроците, на които го е научил – да не пуши, да не се оставя да бъде прилъгван, да не пиянства до сутринта по дискотеките, да знае, че трудът е неизменна част от човешкото съществуване, а най-ценното качество е достоинството. Късметлия ли си, че ти срещна такъв човек в живота? Да. Късметлия съм. Можеш ли да преценяваш хората според теб? А мога, аз си ги преценявам. Усещаш ги. Да, усещам усещаш си ги. Да. Ето, с него сме си. И може би така, ако някой път се съмняваш в някой или в нещо, ти се иска да му звъннеш, да го споделиш, да попиташ. Да, и има такова усещане. Изумяваш ме, честно да ти кажа, защото много млади хора, те не искат да им се дават. Знам, те са ми го казвали това, да. Най-ценното, което Боби намира в това приятелство е, че се е научил да споделя. Даже нещо повече. Научил се да мечтае. Имахме
мечтата се забъдна преди 2 години. Идваше Енрик Иглесиас на 2018, 6 ноември. Имаш ли приятелка сега? Имам, да. Или това е от тайните? Ние се познаваме от трети клас. Ей, с нея. Чудесно. И още си държиме в 10 години. 10 години, да. Да. Да, Боби е консервативен в отношенията си. Той много държи, те да са дългосрочни. Еми, ето още нещо, за което те поздравявам. Добре. Аз съм късметлия. Те двамата нямат любимо място, където да ходят. Нито споделят обща футболна страст. Нямат изходни трудности в живота. Нито пък ястие, което да е еднакво любимо за тях. Имат обаче низ от истории, които са довели до израстването на едно момче, което се е научило да се приспособява, да се съобразява с правила и принципи и да комуникира нормално с близки и по-далечни приятели. Днес Боби живее в преходно жилище. Плаща сам наема си, спазва определен ред, сам си готви и обслужва се и няма възпитател. Използва времето на младостта си със знанието, че е безценен ресурс, който никога не можем да купим или да наваксаме. Затова е толкова важно да го употребим по най-пълноценния начин. Виж, обаче аз не съм намерила и се срамувам заради това, че може би съм имала някакви часове време през времето, но не съм се сетила да стана ментор. А можех, вероятно, да се запиша към тази програма. Всеки ли може да стане ментор? Да. Всеки, който иска, със сърцето си, това нещо, и е готов да дели от времето си. Затова впоследствие тази програма получи името Подари време. А първо беше Стани приятел на дете от дом. И мен именно това ме грабна. Едно от посланията ми към вашите зрители би било следното. Решите ли да помогнете на дете в неравностойно положение? Не му носете просто вещи, храна или дрехи. Със сигурност има нужда от тях, но отделете малко време да му разкажете за себе си, да го попитате за неговите мечти, да бъдете близо до него за някакъв период от време. Това е много ценно. Това е най-ценното, което може да дадете. Следващата неделя в Отблизо ще видите интерактивната карта на България, която разказва малко известни факти от миналото. Отблизо – Цонка Тодорова за правилния път към социализацията на хора с тежки заболявания у нас. Това беше всичко от нас за днес, приятели. Днес е Архангелов ден, ден в който се иска прошка. Така че, ако нещо сме ви засегнали, ще прощавате. Честит имен ден и на всички именици. А вие, ако искате да видите нещо или някого в предаването, пишете ни във Facebook. Страницата ни се казва Отблизо. От мен, довиждане, но вие останете с програмата на БНТ. С вас ще се видим отново следващата неделя, точно в 11. Чао!